Доходите във време на криза са в основата на политически препирни, синдикално недоволство и държавни разчети, но има ли реално решение, особено при удължаване на стария държавен бюджет? Започваме. Това са новините по света и у нас. Здравейте! Влак се блъсна в паднала на релсите скала. Инцидентът стана край карловското село Розино. Оттам сега включваме Станислава Христозова с последна информация за причините и за състоянието на пътниците. Добър вечер! Това, което трябва да кажем е, че вследствие на инцидента има пострадал машинист, който бе откаран в Умбал Свети Георги. Неговото състояние е добро. В момента се извършват всички изследвания, за да се установят какви са неговите травми, контактен е. Това заявиха от прес-центъра на Умбал Свети Георги в Пловдив, където е настанен. Във влака са пътували около 130 пътници. Те бяха извозени от мястото, където се намираме малко след клисура, до гарата в Карлово с автобуси, осигурени от община Карлово, след което ще бъдат извозени до Бургас с друг влак. Те са оплашени, но щастливи, че не са пострадали и са оцелели. Инцидентът е станал на около километър-два от гара Клисура, а сигналът е бил подаден от помощник машиниста. Влакът се е движил със скорост около 100 км в час, когато се е блъснал в срутилата се скална маса, след което е продължил и е спрял по най-бързия начин. Това, което споделиха пътниците малко след инцидента и началник гара и влак, вижте в материала, който заснехме с колегата Цветан Цанков. Скалата е паднала между релсите и другата падна върху локомотива. Локомотива е почти в неизползваемо състояние. Машинистът е отдаден с кръвови зливи. Помощникът е оплашен. Колко пътници пътуваха в бързо? Бяха около 130, но като се оплашиха, всички се разлизаха, останахме 50-60 човека. Силен трясък и много искри. Все едно нещо като пламване. Всички хора ги евакуирахме на безопасно разстояние. Помислихме, че са запали, защото искри излязаха, почнаха да димим. Разтреси се влака и благодаря на машиниста, че явно е успял да овладее влак. И благодарение на него сме живи и здрави, и дано се оправи човек. В момента тук се намират служители на полицията. Тук са служители на Национална компания Железопътна инфраструктура и БДЖ. Всеки момент се очаква да пристигнат и експерти от специализираното звено за разследване на происшествия и инциденти в железопътния транспорт. Това, което заявиха буквално преди минути за Българската национална телевизия от Национална компания Железопътна инфраструктура, е, че в момента най-важната задача е локомотива и трите вагона на влака да бъдат придвижени, извозени, за да бъде освободен на ЖП линията, а движението най-рано се очаква да бъде възстановено около полунощ. Няма сериозно пострадали. Машинистът е в стабилно състояние, разбрахме, но остава все още въпросът как е обезопасена ЖП линията и защо се е стигнало до този инцидент. Към другите теми от деня, държавата стои пред важния въпрос как ще се отрази на доходите действието на стария държавен бюджет до година. Този въпрос продължава да предизвиква остро политическо противопоставяне сред народните представители. Знаете, на прага на зимата и пред перспективата за поредните предсрочни избори. И това след като вчера парламентът удължи действието на бюджета, защото служебното правителство не внесе нов. В същото време кабинета търси начини за подкрепа на по-бедните. Днес, например, реши да отпусне нова еднократна помощ за отопление. 300 лева ще получат още 50 000 семейства. Още подробности сега от Десислава Маркова и Зоя Велинова. Новата финансова еднократна помощ за отопление в размер на 300 лева е предназначена за 8 целеви групи у нас. За подкрепа на лица и семейства, които получават подкрепа от държавата на други нормативни основания, но към този момент не са получили целева помощ за отопление поради
неотговаряне на доходните критерии. Семко Нанков е един от най-тежко пострадалите от наводненията в Каравелово тази година. Къщата му е негодна за живеене. Настанен е в фургон. До момента е получил от държавата еднократна помощ от 375 лева. Все още се надява да получи средства от даренията на община Карлово.